Едно е сигурно – изкуственият интелект променя всичко. Не някога, сега. Компаниите, които разчитат на софтуерни решения, базирани на изкуствен интелект, днес имат огромно предимство. Те автоматизират процесите, намаляват разходите, ускоряват вземането на решения и създават пространство за това, което наистина е важно. Ние сме в началото на нова индустриална революция. Тези, които се колебаят днес, ще бъдат изпреварени утре. Но тези, които са готови да проправят нови пътища, могат да трансформират цели бизнес модели с помощта на ИИ. Нашият екип ще ви покаже как ИИ може да окаже конкретно въздействие във вашата компания. Не като теория, а като функциониращо, практическо решение. Независимо дали става въпрос за обслужване на клиенти, счетоводство, администрация или стратегическо управление. С нас ИИ става осезаем, ефективен и сигурен. Позволете ни да ви посъветваме още сега. И започнете пътуването си към бъдещето на ИИ с нас, като ваш стратегически партньор. Защото бъдещето няма да чака. То започва точно тук, с вас.